Той да е с великите сили, знаеш ли къде е? То се пише. Е, ти пише, ама знаеш ли преди да прочетеш? Не. На Антарктида. Добре. Международният антарктически договор е уникален за човечеството и няма прецедент в историята. Тази година се навършват 60 години от подписването му. Предстои да видим южния континент през погледа на юристите, а не през погледа на учените. Я ще положим с нея. Добре. За всички ни, Антарктида е континента на учените, пингвините и моржовете. Оказва се обаче, че всичко това е обвързано в правна международна рамка с строги и ясни правила. Какво е международното право южно от 60-тия паралел? Имаме честта и привилегията България да е една от малкото страни, които участват пълноценно с право на глас в този процес. Но това право е извоювано всъщност от нашите полярници в годините, в които те всяка година развиват българската база и българската полярна наука. Ние трябва да сме горди българите, че все пак вече по 20 години ние управляваме този континент с всички велики сили от цял свят. Този договор фактически регулира всички въпроси, свързани с развитието на цял един континент, който е по-голям от Европа, по-голям от Австралия. Фактически това са първо международно правни аспекти, тъй като няколко страни имат териториални претенции. С този договор тези териториални претенции са замразени. Аз имах привилегията като заместник-председател на Комисията по външна политика в предишното 43-то Народно събрание да бъда част от българската експедиция. След атомната бомба и края на Втората световна война и началото на студената война, държавите си дават сметка, че вече имат достатъчно мощ, за да унищожат Земята, но все още не се е проучили достатъчно. И тогава през 57-58 се случва така наречената Международна геофизична година, която поставя началото на научното сътрудничество по въпросите на геологията, е регламентирането на Антарктика и изследването на Южния полюс. И Антарктическия договор, който днес честваме 6 десетилетия, е подписан на следващата 59-та година. Антарктика е единствената земна суша, върху която никоя държава няма суверенитет. Антарктика е обща и се управлява по силата на този договор с гласовете на 29 държави, от които първите 12 страни-учредителки са тези, които имат непосредствено земя около Антарктика, и великите сили, и към него са присъединени с право на глас само още 17 държави, сред които 17 държави е България. Другата особеност на договора е, че държавите присъстват в Антарктика по един единствен начин, чрез национални научни бази. Практически нашите дипломати там са българските учени, българските експедиции. Все още за Антарктика знаем по-малко, отколкото за лунната повърхност, защото този голям континент, една десета от земната суша, е затрупан под километри лед. И ние не знаем почти нищо за неговата повърхност и за неговите недра. Това е огромно поле за науката и за бъдещето.